Здравейте, приятели! Аз вече започнах, защото съм нетърпелив да ви покажа днешното си ястие. Пиле с зеле. Това пожелахте да сготвя, това ще сготвя. Само че имам един малък проблем. Чудя се по кой начин да го направя. Дали по традиционния или по моя си. Какви са разликите? Традиционният начин е нарязано пилешко на 4 или на 8, запържено, след това зеле, лук, томати. На мен проблема ми е с самото месо с костите. Аз не обичам, когато имам сочно ястие, с ръце, с нож да вадя кокали. Аз предпочитам месото да е обезкостено. Обаче не е традиционно. И за мен, когато е обезкостено и на хапки, е много по-лесно за ядене. Така че наполовина ще е традиционно, наполовина не е традиционно по моя си метод. Бутчетата можем и цели да ги оставим. Опа, не са измити. Като не са измити и почистени добре, опърляме. Затова си имам горелка за крем брюле, която я използвам точно за такива недобре почистени пилета. Така. Тук изглежда всичко е наред, обаче тук не е. Затова сега изтърпвам. А ако нямаме горелка, би запитал уважаемия потребител, какво правим? На газовия котлон. Ако нямаме газов котлон, трудна работа. Чистим с пинцета или по някакъв друг начин. И сега режа на две. Ей, така ми е най-лесно на мен. А пък пилешкото филе ще го обезкостя, за да ви покажа другия формат. По принцип, аз не готвя с кожата. Ето така, махам пилешкото филе. Моята идея е, обезкостявам пилето и го режа на хапки. И готвя по същия начин. Във всеки магазин имаме пилешко месо, пилешки гърди, бутчета и така нататък. А пък, какво правя с фенера? Супичка. Идеално е. Вярно, че има малко месо, но за мен е достатъчно с повече зеленчуци да стане чорба. Ето така можете да подготвите пилето. И какво се случва? Когато го готвя за себе си, го режа на хапки. Ето така, за да е по-лесно. Хапка, пиле, зеле, вкусен сос и така децата не се затрудняват. Вие ще прецените кой вариант трябва да направите. И сега, хубаво е да се посоли предварително, защото трябва да се задуши. Има вариант пилето да не се задушава предварително, а да се зарие, така го наричам, в зелето и с гювеч да се изпече. Това също е много хубав вариант. Сега, приятели, понеже има един потребител, който винаги казва, че съм замърсявал поточната линия или нещо от сорта, правило, което е научил в американския Макдоналдс, мия ръцете старателно 2 пъти, подсушавам ги с перфектно изгладена, изпрана с най-скъпия прах за пране, хайде да не е най-скъпия, за да се ми чисти ръцете. Не може да угодиш на всички. Всеки има претенции, та потребителя се дразни винаги като пипам месо, че не съм си мил ръцете. Щом иска да го вижда, ето, показах двойно измиване. Станаха белички по-бели от зелето. Може да изглеждам раздразнен, но не съм. Ако съм раздразнен, ще имам пяна на устата. А сега към зелката. Така, след като я разполовя, я режа на 4, ако е много голяма и на повече. И започвам, ето по този начин, да режа на ивички. Практично е в днешните кухненски роботи приставката зарязана на зеле. Диска, го слагаш и за секунди то се нарязва. Обаче аз докато го сглобя, после измия, съм нарязал зелката. Ето така става. После завъртам, за да се получат тънки ивички. Не много дълги. Разхвърлях зелето доколкото можах, започвам осоляването. Това е важно, защо? В зелето има целулоза, тя е твърда. Като претрием зелето със сол, умекотява зелето и така става по-крехко. Не е грешно да не се осоли, но това е традицията и препоръката. А някои домакини слагат и червения пипер заедно с зелето. Аз това го правя обаче при свинско, което редя в гювеча. Тук правим ястието в тенджера на котлона.
Ето така, претривате и нещо много важно. Правите каквото правите, броите си щипките сол, защото да не пресолите ястието. И аз горе-долу знам, като сложа 3 щипки сол, после трябва да сложа само една лъжичка. Иначе става солено. Още веднъж посолих, още веднъж претривам и започвам задушаването на зелето. Вземам пипера и, както казах, поръсвам върху горещото олио. Кратко е разбъркването и веднага слагам зелето. Вземам домати и ги слагам в зелето. Ето така. Не е нужно да чакам дълго време да се задушава. Една консерва около 400 грама, буркан. Рецептата съм я заимства от книгата на баба Ванга. Там тя слага зеле, чесън и черен пипер. И аз така ще направя зелето. Вече го обърках с доматите, следователно сега ще нарежа малко чесън на по-едри парченца. Ето така. А лятно време домата се стържа на рендето, стържа се и лука. Така става още по-добре. И остана черния пипер. Сега, ако беше месото свинско, щях да сложи и дафинов лист. Но на пилешко на мен не ми допада, поне в тази комбинация. Какво правим? Ето тук трябва да подредим парченцата за пържено пилешко. Ето ги и къщетата пилешко, които дори може да не ги запържвате, само да ги сложите в зелето и те ще станат много крехки. В зелето има много течност, съвсем малко ще налея от водичката. Искам да остане на мазнина. Това е вкусното. И на бавен огън. 30-45 минути можем да оставим ястието да се задуши на бавен огън. Можете да подсилите вкуса и с малко оцет. В много рецепти го има. Тъй като доматите, които ползвам, са по-кисели, аз оцет сега няма да сложа. Ето така, на бавен огън го задушаваме. Има и вариант, по който ни учат в училището. Зелето да се нареди в тава заедно с пилето, да се покрие с резени домати и да се изпече. Но това е основата. Пиле с зеле. Ето така го захлупвам и го оставяме да си келкети. Любимия ми родопски термин. Да вари на бавен огън. На 2, на 3 и от парата то ще се задуши. Това е. Проверявайте го периодично, дали не се е изпарила водата, за да налеете, ако се наложи. Щях да забравя солта. Споменах, че малко сол трябва да се добави. Ей, сега ще я сложа, иначе няма да има вкус. Това е, приятели. Етикет за сервиране няма. Слагаш на масата с хляб, без хляб, с макарони, с каквото прецениш и си хапваш. Традиционно българско ядене от селската, може да кажем, стара кухня. Желая ви вкусни мигове на трапезата и хубави моменти в живота. Чао!